Казвам се Виолета. Близо 6 години имаме проблем с плодие. Първо разбрахме, че сме с мъжки фактор. Впоследствие имахме 4 загуби и потърсихме помощ извън България, защото никой не ни даваше отговори за загубите. И по случайност, както бях отчаяна и си роих в Фейсбук, ми изкочи клиниката. Реших просто така да опитам да пиша. До час получих отговор и се свързаха с мене, назначих, записахме си час и решихме да опитаме в Турция. Тук ми беше всъщност в Турция първият преглед. Впоследствие ни назначиха лечение от 4 месеца, което трябваше да приема това лекарство. И докато минаваше лечението и кореспондирахме с координатите от Турция, разбрахме, че има и клиника в София, която ще ни помогна много по време на пункцията да нямаме това пътуване. Да, всичко ставаше много бързо, много, как да кажа, професионално и най-вече удобството, което ни спести това пътуване до тук, само за прегледите. Спести ни доста пътуване, не само финансово, но и като време. София е доста по-близо до родния ни град. Да, ставаше много бързо, ставаше без никакъв проблем комуникацията с доктора по време на прегледи и това беше голямо предимство, защото всъщност сме си в родната държава, но докторът е с нас по време на прегледите. И сега вече сме тук в Турция. Надяваме се, че добрата новина скоро да назначат пункция и най-вече трансфер. Бихме препоръчали за хората, които са объркани, които не намират отговорите през тези години, бихме препоръчали с 2 ръце.